При модулна система Luciano имаме уникален избор от 77 елемента, които могат да бъдат поръчани в различни дамаски и кожи. Особеното при този модел е, че той има тези широки и удобни възглавници от високоеластична пяна и отново с 5 степени възглавници за глава. Към системата се предлагат различни типове барчета, като това, което ви показах в системата на Belluno и това, което ви показах в Bono, също с опция за музикален плеер. А една от модификациите на бара предлага чекмедже с пуш бутон, който съвсем лесно се отваря и предоставя достъп до напитките или чашите, които сте поставили в отделението. В двойния елемент имаме механизъм за спане тип Делфин. Отново с едно движение се издърпва. Мека повърхност. Друго особено при тази система е, че може да поръчате в различни цветови комбинации. Това, което сме направили тук за шоурума, е единствено за да покажем някои от вариантите. Единият вариант е този, друг вариант е да се избере тритонова цветова комбинация на всички елементи. Тоест имаме един цвят за основата, втори цвят за седалка и облегалка и тук имаме трети цвят за възглавницата за глава. Друго, което предлага Luciano Plaza е втората модификация на подлакътника, който освен така показания подлакътник, може да бъде кубичен, прост подлакътник, без тази възглавница, за по-изчистен стил. Също така, крачетата, които виждате тук, да, господине, това е това е ръчен реклайнер, вашата ръчка е от другата страна, отдясно, така се отваря. Освен този реклайнер, има и много други опции за механизми, като например това отделение за съхранение, което си е цяла стая за съхранение, по мои стандарти. Отделно и крачетата, които има Luciano, могат да бъдат избрани в различни типове и цветове.